с нас днес. Уважаеми сънародници, скъпи приятели, днес се прекланяме пред делото на апостола на свободата Васил Левски. Неговият живот и саможертва ни напомнят за най-високите добродетели – любов към родината, вярност към идеалите и готовност за себеотрицание в името на свободата и справедливостта. Дори далеч от България, както сме днес тук, от Канада, ние българите, вие срещу мен, които сте, пазим, и знам, че и вие го правите всеки ден, пазите спомена за неговото дело и предавате на вашите поколения завета му за единство и родолюбие. Нека в този ден сведем глава в знак на почит и да продължим да бъдем достойни негови наследници. Честит рожден ден, апостоле! Поклон! Благодаря ви още веднъж, че уважихте церемонията. Сега ще дадем възможност, който има желание също да изрецитира нещо, да каже каквото му е на душа. Здравейте на всички, навсякъде българите, които се сещат, че този, който ние наричаме апостол на свободата, е роден. Има интересни материали по въпроса за това дали всъщност годината е 1837 или не, дали датата вероятно е тази, която ние празнуваме в момента или не, което не е съществено. Той остава за нас, Васил Иванов Кунчев, апостола на свободата. И слава Богу, че той се е родил. Празнуваме явлението Васил Левски. Поклон! След като реших да дойда на тази церемония днес, цяла вечер прекарах, може би, в четене на различни стихове и текстове за песни, посветени на апостола. Може би така в не съвсем, подготвено, но някак си остана в мен одата от епопея на забравените на Иван Вазов и много ми се искаше да я прочета. Радвам се, че успяхме да дойдем, макар и малко, защото знам, че всички хора са заети, всеки ходи на работа. Хубаво е, че ние в Канада успяваме, макар и няколко човека, да присъстваме и да отчетем тези празници. Знам, че много от нас, от нашата общност също биха искали да бъдат тук и ще бъдат, може би, за в бъдеще. Но нека мина направо на одата. Малко е дългичка. Предполагам, че повечето от вас ще си я спомнят, поне части от нея, от ученическите си години. Ще ми извините, ако на моменти спирам, защото не съм си взела очилата. Манастирът тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори. Това расо черно, що носи отгоре, не ме помирява с тия небеса. И когато в храма дигна си гласа, хим да пея Богу, да получа раят, мисля, че той слуша тия, що ридаят, в тоя дол плачевни живот нестърпим. И моята молитва се губи кът дим, и Господ сърдици затуля ухото на светата песен и херовикото. Мисля, че вратата на небесния рай, накъде изглеждат, никой ги не знае, че не та скилия извожда нататък,
че из света шумен пътят е по-кратък, че сълзите чисти, че вдовишки плач, че потът почтени на прости урач, че благата дума, че правото дело, че светата правда изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена скришно на някой клетник, са много по-мили на Господа вишни от всичките химни и тропари лишни. Мисля, че човекът тук на този свят има един ближен, има един брат, от кой се с клетва монахът отказа, че цел по-висока Бог ни тук показа. Че не с това расо и не с таз брада мога да отмахна някоя беда от ония, що страда. Мисля, че канонът мъчно ще направи да замлъкне стонът, че ближни ми има нужда не в молитва, а в съвет и помощ, когато залитва. Мисля аз и още, че овчарят също с овцете живее на пек и на дъжд и че моите братя търпят игото страшно, а аз нямам нищо и че той е гряшно и че ще е харно да оставя веч таз ограда тиха от света далеч и да кажа тайно 2-3 думи нови на онез, що влачат тежките окови. Рече и излезе. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой, под външност чужда и под име ново, и със сърце порасло и за кръст готово. И носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой е сърцат, сирет честен, участник да стане в подвига свят, всяк един слушател беше му и брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост, и като челник живееше в пост. Горите, полята, познати му бяха, всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговият глас, хижата го знаеше и на всеки час, вратата и за него отворена беше. Той се не боеше под небето, спеше, ходеше замислен, сам си, без другар. Тая заран млад е, до вечера стар, одеве търговец, сега простяк дрипав, кога беше нужно хром и сляп и хлипав. Днес селото глухо утре в някой град говореше тайно за ближни преврат, за бунт, за свобода, за смърт, за гробът и че време вече да възстане робът. Че щастлив е оня, който дигне пръв народното знаме и пролее кръв, и че трябва твърдост, кураж, постоянство, че страхът е подлост, а гордостта е пиянство. Че равни сме всички в големия час. Той внасяше бодрост в народната свят. И всякоя възраст, класа, пол, знание взимаше участие в това предприятие. Богати и с парите, сиромахът с трудът, момите си глада, ученият с умът, а той беден, гол, бос, лишен от имотът, за да е полезен, дал си бил живота. Той беше безстрашлив, той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов, да гори кът Хуса или кът Симона, за правдата свята да мре под трона. Смъртта бе за него и приятел, и брат. Зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно оръжие висеше, за да бъде страшен, когато нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, ни сън, обърнал се беше не дух на огън. Думата си цяла лейше в едно слово, понявга чело си мръщеше сурово и там се четеше и упор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Той беше невидим, фантом или сянка. Озове се в черква, мерне се в седянка, покаже се, скрие се без знак и без след, навсякъде гонен и всякъде приет. Веднъж в събрание едно многобройно, той влезна внезапно, поздрави спокойно и лепна плесница на един подлец. И излезе тихо из малки градец. Името му беше знак зарад тревога. Властта беше вредом, невидима строга, обсаждаше 20 градана изведнъж да улови тоя демон вездесъщ. От лице му мрачно всички се бояха, селяните прости светец го зовяха. Избрани, сдушени в тайни места, слушаха с трепет, с зяпнали уста,
Неговото слово сладко и опасно, и тям на душата ставаше по-ясно. И семето чудо падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Той биде предаден и от един поп. Той е мръсен червяк, той е низък роб, то с позор за Богато и пятно на храма, дякона погуби чрез черна измама. Тоз човек безстиден, с ниско чело, пратен на земята, не се знае защо. То с издайни грозен и Божий служител, който тая титла без срам бе похитил. На кого устата пълна свят и злост изрекоха подло, фанете тогос? На кого ръката не благословия, а издайство свърши и гръм не струшия, и чието име не ще спомена от страх моята песен да не оскверна? И кого родила една майка луда, който равен в адът има само Юда, фърли в плач и жалост цял народ тогас. И тоз човек и още живее между нас. Оковани кърва в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвъргнат, ужасни, на празно. Те нямаха власт над тази душа яка. Ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мракато и гордо страдание. Смъртта беше близо, но страхът далеч. И той не почушна предателска реч. И на вси въпроси грозно изпитание един ответ даде и едно мълчание и казваше: аз съм Левски, имена, и никое име той не спомена, но тиранът люти да убий духът, една заран Левски осъди на смърт. Царете, тълпата, мръсните тирани да могат задушни гордото съзнание, гласът, който вика, мисълта, що грей, истината вечна, що вечно живей. Измислиха всякой по една секира да уморят всичко, дето не умира зарад Пробетея, стръмната скала, ядат за Сократа с клетвената зла, синджират за Коломба, кладата за Хуса, кръста на Голгота за кротки Исуса, и по този начин най-грозни конец в бъдещето става най-сияйния венец. Той биде обесен. О, бесило славно, по срам и по блясък ти си с кръста равно. Под теб ние видяхме ови да висят много скъпи жертви и да се тресят, и вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, бесило славно, тебто свети, смъртта на героите, свещено си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гниеше народа, и лъвът, и храбри, и смъртта до днес под тебе бесило правеше ни чест, защото подлецът, шпионът, мръсникът в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест позор на чело. И смъртта на теб, о бесилко свята, бе не срам, а слава нова на земята. И връх, откъдето виждаше духът, към безсмъртието по прекия път. Благодаря ви за търпението. Не, ние благодариме. Мисля, че по-често трябва да се събираме да чуваме от български автори. Дори да ние да си ги четеме, защото знам, че може би много от вас много го ценят това нещо. С ваше... Така да почувстваш, че имаш нужда да се върнеш някъде назад преди 30-40 години, когато си ги чел. И е хубаво да имаме такива поводи, да се спомнят за такива хора и да се С позволението на всички, аз искам да кажа две думи. На всички сънародници по света и в България. Събрали сме, за да честитим рождената дата и 188 години от рождението на най-светлата личност в световната история, който е равен на всички други светли личности, които са носили прогреса. Сънародниците тук с участието на Генералното консулство, представители на комитет Васил Левски в Торонто, който беше учреден преди няколко месеца. Този комитет е част от Общобългарски комитет Васил Левски и целта му е да запази нашите прости, ясни български ценности, които първата от тях е, че са нужни дела,
а не думи. Така че искам да завърша и само да ви кажа две думи от един професор по история, професор Иван Стоянов от Великотърновския университет, който казваше: българският народ е трудолюбив народ, българският народ е достоен народ и само такъв народ може да роди Васил Левски. Последната вметка от мен, но в едно от последните му интервюта журналистката Наделина Анева го попита: професор Стоянов, вие говорите с много болка за България, както всички ние чувстваме за България, няма как да не чувстваме. Тя го попита какво би попитал Левски, ако днес беше при нас. И професор Стоянов, това е моя баща, който може би ни гледа, той каза, ако Левски беше днес при нас, щеше да попита: освободихте ли се, братя българи? Свободни ли сте днес? Ние всички трябва да си помислим какво бихме му отговорили. И аз като човек, роден в България, израснал в България, но в момента съм далеч от България, поздравявам всички мои сънародници, които са си в България, продължават да правят. Аз съм сигурен, че това, което трябва да правят като българи, не толкова за държавата, а за народа си, защото наистина има разлика между държава и страна. И не случайно преди години поета написа: не моя държава България, а моя страна България. Днес тук сме се събрали група българи, живеещи в Торонто, да почетем с преклонение и нашето уважение към личността, името Васил Левски, който наистина е една историческа личност. Историческа личност, която с цялото си поведение, като казвам поведение, имам предвид думи и дела, направи това, за което ни завеща и на крайна сметка увисна на безсилото, т.е. заплати с живота си за свята и чиста република. Сега не знам с какви очи и с какво самочувствие можем да говорим и да го цитираме, когато до ден днешен има Република България, но доколко е чиста, доколко е свята, нямам претенции да давам оценка нито за чистотата, нито за светостта на тая република и най-вече за днешните управници, които за мен са кастрирани, скопени от, така да се каже, християнски добродетели, а по-скоро бих казал, че тия хора са наследствено обременени с престъпно минало и до ден днешен продължават да мислят и да управляват по престъпен начин. Но ние сме тук, за да кажем: благодарим ти, апостоле, и преклон и поклон пред всичко, което си направил. Всички са се изказали, които са сред присъстващите. Мисля, че можем да дадем край на церемонията. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. И мисля, че с тази церемония за пореден път показахте, българите в Канада, че можете да бъдете заедно, можете да бъдете единни и можете всички да мислите за България. Благодаря ви.